Истинските самурайски мечове са добре направени и доста тежички. Някъде около 2 кг и нещо. Ето този е такъв. Наточен с добро острие. С добра кания. Добър предпазител. Отдолу има традиционната акулска кожа, кожа от акула или от скат и добра плетка отгоре. Този е много остър, добре наточен и в крайна сметка много добре направен. Но боравенето с това оръжие не е лесно. Като меча всъщност е доста тежък. И нещата, които гледаме по филмите, където добрите самураи са светкавично бързи с подобно оръжие, или са били светкавично бързи с подобно оръжие, примерно, или с две такива, като Миямото Мусаши, най-великият самурай живял някога, трябва да ни изпълнят с възхищение, защото това оръжие всъщност е тежичко и много остро и трудно се борави с него. Това изкуство се е постигало с много дългогодишни тренировки, а някои са тренирали цял живот без да го постигнат някакво добро владеене на оръжието. Както всъщност е и във всяко бойно изкуство. Много хора тренират, но не постигат върховно знание. Но е хубаво да тренират поне. Това оръжие така ми направи впечатление. То е добро и добре направено. И в крайна сметка се радвам, че го имам.